България загуби един от златното поколение, което я направи четвърта футболна сила в света. Памет за Трифон Иванов. Трифон Иванов! Кои качества помогнаха най-много на Трифон Иванов, за да остави името си в футболната история? 15 човека остават 3-4, които най-силно желаят, най-силно искат да постигнат амбицията, и другото нещо е, може би, характера. Ти си защитник железен беше. Това е точно дума железен. Страшния. Значи излизаш на терена и забравяш абсолютно всичко. Говорим за човек, който дава всичко от себе си. Просто имаш една идея, трябва да победим. Примерно говоря за себе си, трябва да неутрализирам този човек. А човека, който уважаваш най-много? Това са двете ми дъщери, които обичам. Искам да ти кажа, че ти си в съзнанието на всички хора като голям мъж. Обичам да казвам истината и покрай етапа някой път се казва и самата истина. Малко хора ти познават хумора, трябва да се кара. Да, малко хаплив, въпреки че аз не се сърдя и мен някой път като ме охапят, нормално е. За да ползваш това нещо, трябва да си съответно и от другата страна. За всеки един успял мъж и една жена. Чувстваш се по-олегнал на 50 направи? Да, всеки един човек, който направи 50, получва вече да си дава равносметка, че това, което е направил, го е направил до сега. От сега нататък по друг начин, малко по-спокойно, малко по-равнесено, малко забавено всичко трябва да става. Влизаме в такава възраст, която е много рискова. Това остана да въртим нещата от по-старо време. Ти отчаян ли си, че за бъдещето? Скоро ще имаме ли такива идоли? Искаме се, но много неща трябва да се променят. Не, че България няма талантливи футболисти, има, но примерно трябва това развитие да се следи, да се наблюдава и да се развива. Следващите съседатели, които дойдат, да обичат България, да играят за България и да милеят за България. Това е. Защо няма такова желание в българските футболисти, българските национали? Вие горяхте на терена, играхте с такова желание с националната фанелка. Защо не го виждаме в това поколение, което сега играе? На този въпрос не мога да отговоря. Не знам, сигурно такова е поколение. Не знам, преди сме възпитавани по друг начин, възпитавани по спортни училища, школи, израсли. Така че сега хората, които играят националния отбор, са по-други. Не мога да сравняваме поколение с поколение. Беше железния мъж, железния футболист. Преди да бъде футболист и спортист беше истински човек. Нелепо е така да загубиш един такъв железен човек. И като футболист, и като човек. Най-добрият български защитник. Трифон Иванов ни радваше и ни караше да се чувстваме горди, че сме българи. Малко говореше, но ти казва директно в очите. Отиде си един голям мъж, един голям българин и един голям приятел. И ще остане в паметта на всички българи, наистина като железния Трифон. За него нямаше сплетни, интриги, той казваше това, което мислеше и гледаше хората право в очите. Вечна му памет. Да, не е бил от най-пазащи режими, но той се раздаваше, той даваше всичко от себе си и каквото можеше, той можеше много. Нямаме пример да го сравним сега с някой. Нямаме пример, за да кажем този на мъничките деца, на тези, които искат да поддържават на него. Няма такъв пример в момента. Надали ще се роди точно такъв като него. Каква ирония само. Всички говорят за голямо сърце, а той си отиде от сърце. Да, но такъв е живота. Никога не знаеш, събужда се и утре какво ти предстои. Търсим следващия Трифон Иванов, но едва ли можем да го намерим. Няма незаменими, но има неповторими хора. Бетис не го пуска, защото президента на отбора казва: не. Трифон е целен отбор, без него не можем. Колкото и пари да ни дава Барселона, няма да се разделя с Трифон Иванов. Ето такъв човек изпратихме вчера. На острова той е известен като човекът вълк. В комикса се казва, че Трифон Иванов е една от култовите фигури на 90-те. Човекът, който правеше футбола по-интересен за гледане. Всеки, който има смелостта да шутира от 40 метра, без да се интересува какво мисли Стоичков, заслужава уважение. Това пише с усмивка Guardian и завършва: ще ни липсваш, човеко вълк. Ще го запомним като човек, който отдаде много не само за развитието на спорта, но и за развитието на старата българска столица, с неговите идеи, с директния му хумор, който винаги ще помним неговата усмивка и най-вече доброто му сърце. Какво помниш за Трифон Иванов? Че е бил много добър футболист, славил България както Христо Стоичков. Двамата са били много добри приятели. И аз страдам за загубата, като всеки футболист на България. Да но се помни от младите и да вземат пример, че
трябва да се борят за всяка една топка и упоритост, да бъдеш упорит във всичко. Дано го последват младите. България има нужда от такива хора като Трифон Иванов. Едни смятат, че стадион Ивайло във Велико Търново трябва да бъде прекръстен на Трифон Иванов или да бъде поставена негова статуя на входа му. Други пък предложиха номер 3 в националния отбор да бъде изваден от употреба в негова памет. В родното му село Горна Липница вече обмислят площада и главната улица да приемат името на Трифон Иванов в знак на уважение. Нима този достоен българин не заслужаваше почит приживе? Да, но не и в България, а в страната, където всичко е футбол – Бразилия. Оказва се, че футболните качества и харизмата на легендарния български защитник са толкова харесвани, че в петък за 6-ти пореден път в Сао Пауло ще се проведе турнир на името на Трифон Иванов. Провеждането на детски турнир по футбол е една от мечтите на Трифон Иванов, която за съжаление стана факт след смъртта му. Този турнир ще стане традиционен, защото това беше една идея на самия Трифон Иванов. Той като в последните години като президент на Националния съвет на футболния съюз наистина страшно много наблягаше на развитието на детско-юношеския футбол. Всяка година декември месец правеше класиране за най-добър футболист, млад футболист в Северозападна България. Всички таланти, млади таланти от Северозапада бяха награждани тук във Велико Търново. Въобще много акцентираше на работа с децата и му беше една от мечтите да се направи такъв турнир. Австрийската преса нарича Трифон Иванов легенда. Вестниците на Пиринеите го наричат легенда на българския футбол. Испанците акцентират повече върху успехите му с националния отбор, но отбелязват, че Трифон Иванов е бил уважаван в Севилия и е станал капитан на Бетис. Швейцарската преса пише: тъжим за една култова фигура във футбола и си припомня колоритния прякор на Трифон Иванов в алпийската страна – българският вълк. Оглежда се как най-добре да насочи кълбото и го насочва и да, това е 1-0, това е гол. Как го оцели това воле? Те ще издам една малка тайна. Значи Балъков центрира, аз съм застанал така на пенала, малко зад пенала. Обаче преди да дойде топката при мен, поглеждам вратаря в кой ъгъл. Затварям си очите и ритам. Трифон беше от хората, които само с един поглед знаеше къде топката трябва да я прати. Имаше уникален пас. Уникално виждане. Той само ви поглеждаше и знаеше топката къде да я прати. За мен Трифон ще остане това момче, когато си го спомням за първ път, когато влизам в Сабликалната, едно слабичко, с дълга коса. Викам, това път къде дойде? Вика, аз съм Трифон Иванов от Тетър Търново. Добре дошъл в тази Сабликална. Сме живи и здраве, станем шампиони. Трифон е също част от тази история на българския футбол, от историята на ЦСКА. Изпълнява. Голмайстора е Трифон Иванов. Просто под носа на Здравко взе топката и отбеляза гола в 34-та минута. Той бе защитник, вкарваше и важни голове. Успя да неутрализира, да опази едни от най-големите нападатели на своето съвреме и изобщо във футбола. Роберто Баджо, Жан-Пьер Папен, Ерик Кантона, Юрген Клинсман. Обичан от привържениците на Етър, на ЦСКА. За тези два български отбора той игра в България, но също така дълбоко уважаван и обичан и от феновете на Левски. Това се отдавало на малцина футболисти да акумулират обичата на двата големи гранда.
Кой отбор си чувствал най-добре? Най-добри успехи съм постигнал с Рапид Виена. Рапид Виена играх в Шампионска лига, играх финал за купа на носителите на национални купи, което за мен е достатъчно.